На Игнаш ден прага на радиоприемница прекрачва лекар, млада, амбициозна, добра и всеотдайна. Това е доктор Силвия Стоянова, специалист очни болести в болница Токуда. Здравейте и добре дошли при нас. Добър ден на всички. Честит празник. Да ви е здрава годината, успешна и усмихната ви пожелавам на вас и цялото предаване. Благодарим. Както знаем от това, кой е първия гост в дома ни днес на Игнаш ден, по стара българска традиция гадаем за това каква ще бъде следващата ни година. Затова наистина ни е особено приятно, че такъв гост има в нашето предаване и наистина си пожелаваме да сме преди всичко здрави. Дай пък Боже. Оттам насетнем, нещата ще се развият кой както му се иска, надявам се, и кой както му се пожела, така както си пожелаем. Как започна денят за вас? Денят започна много интересно и аз исках да видя кой ще ми дойде в къщата, като оставих детето на училище. И сега не знам за добро или за зло, имахме днес отчитане на водата, там топломерите, водомерите и мисля, че жената беше доста добре настроена. Почерпих я с бомбон, тя каза дано да ви върви и аз казвам, надявам се, че имате, нали, и пари в джоба. Това е много важно. Защото освен здрави и усмихнати, все пак портмонето трябва да е пълно, за да ни върви. Така и всички да сме щастливи и доволни от новата година. Та така ми почна деня. Добро смятам, начало. Че ще завърши добре, още по-добре. Ние можем да успокоим нашите слушатели, че като сме им влезли в дома с радиоприемница и ние имаме по някой лев в джоба, така че и на тях ще им върви. Много деца мечтаят да станат лекари, като пораснат. Това ли е била и вашата детска мечта? В интерес на истината, да, никой не ми вярваше, особено от мои приятели, близки. От 5 годишна съм си мечтала да съм доктор и точно да бъда хирург, да бъда в такава специалност, която това, което правя за пациента, да бъде с моите ръце и те да остават доволни. Сега вече идеята ми за очните болести дойде много по-късно. Падах си по по-големите хирургии, като кардиохирургия, коремна хирургия. Възхищавах се на това нещо. Отделно имах много чести срещи с заболекари като дете, което е нормално за подрастващите. Бяха ми подарили комплект с заболекарски инструменти и вкъщи редовно така преглеждах кукли, приятелки, родители. И моя баща, ще го цитирам, човека се плашеше от мен и каза, значи тя ще случи на мен явно някой ден. Което дано не се случва, няма да случа на него. Ма ние вярваме, че вече сте се научили. Вече така, съм че се научила, да. Вече да, но въпросът е, че той все така се майтапи с нас. И оттам вече дойде и моята мечта да бъда хирург. И слава Богу, упражнявам тази дейност, професия. Доволна съм, щастлива съм, че съм в България и мога да го правя. И се надявам за бъдеще да е така, както и за всички млади след мене да имат този шанс, който аз имах. Обаче някои от нас знаят и подсказват на водещата, че пеете добре. Това пък откъде се е появило? Някъде по наследство? Ами от наследство може би да. Вкъщи нямам нито музикант, нито лекар в цялото семейство. Но пък от 6 годишна почнах да пея едно време в пим-пам. Имах някакво желание. Оттам продължих в Бодра смяна до 18-та ми годишна възраст. От 15 годишната ми възраст до 30 годишната ми бях в операта. Пяла съм там, миманс съм играла, всякакви неща, които може да си представите в балета, в операта. И общо взето целият ми живот мина на сцена. Това е нещо, което беше невероятно. Детството ми да мина по този начин. Да, с много лишения от това да ходя навън с моите съседи, приятели. Оттам пък имам съвсем различни хора като приятели, съвсем различни сфери. Тоест бих казала, че най-добрите ми приятели не са в медицината, а са извън нея. Занимават се с всичко, което може да си представите като професия и все още сме заедно от 6 годишна възраст.
Не толкова често, всеки има семейство, разбира се. И преди да кандидатствам медицина, се чудих дали да кандидатствам оперно пеене, но пък се оплаших, че ще напълнея много и затова реших, че медицината ще наделее и е по-сериозна професия. За мен, не че музиката не е, но аз я приемах повече като част от детството ми, като хоби. Изключително трудно е това да си музикален и да знаеш какво да... как да се изразяваш на сцената. Нещо, което нас винаги са ни учили, че когато пеем една песен, ние трябва да говорим тази песен с мимика, с жестове, защото сме пяли на всякакви езици. И това малко ми е недостатък в днешно време, че което мисля си го показвам на лицето, а не е много добре. Може би не е съвсем недостатък. Всяко нещо има добри и лоши страни. Но това с напълняването и оперното пеене ми хареса. Ще го обсъдим след минути. Сега да чуем песен в ефира на Радио София. Радиоприемница. На Игнажден в Радиоприемница сме си поканили лекар на гости, за да сме здрави през цялата година. Един вид направихме се и ние сценария, за да ни е добра годината. Обаче той е лекар, освен че е амбициозен, добър, всеотдаен, професионалист, се оказа, че е всестранно надарен, доктор Силвия Стоянова, специалист очни болести, но пък, както разбрахме, и умее да пее, при това с амбицията да стане и опер на певица, обаче нещо са се разминали нещата. Нещо се разминаха. Аз имах много грешната представа от виждането на оперните певици преди мен, така в по-миналото време, че са доста едри дами и аз не си се представях да бъда такава. И общо взето, пак казвам, не е вярно явно, нали, може би съм далеч от истината, не всички са такива и не е нужно да е така. Но пък това, нали знаете, децата си фантазираме по някой път какво може да стане и какво не. Медицината винаги е била в сърцето ми от 5 годишна. Ако ме питате защо, не знам, нямам представа. Бях казала, че искам да съм коремен или кардиохирург и докато се чудех каква да бъда, защото между другото специализациите в България не са много лесни, от това да почнеш да специализираш това, което искаш. Изключително трудно е за младите и не само за тях, и за нас вече, които имаме специалност, работиме. Като цяло нещата не са по мед и масло, но това е всеобщ момент, не само в България. Здравето е нещо, което наистина е скъпо, наистина е важно и се изискват доста време и ресурси за него, квалифицирани кадри, всеотдайност. И разбира се, както във всяка една професия, и при нас едни могат повече, други по-малко, това е нормално. Добре, все пак, защо очните болести? Точно това е, аз да ви кажа, беше странно, имахме цикъл, се казват нашите цикли, клинични различни специалности, очни болести, който беше един месец, си спомням. И тогава асистентът ми, няма да го назовавам, не, нали, без имена, ние всички от нас знаехме кой какво иска да бъде. Бяхме 5 човека в група, един ортопед, друг рентгенолог, трети вътрешни болести. И аз, на мен от неудобство към асистента, му казах очни болести. Нямах никаква представа от тази специалност, дори не я смятах за сериозна. Честно казано, едни очи, нали, сега. За какво говорим? Къде ти е там коремната хирургия, и едно сърце, трансплантации, нали, съвсем така различно. При което той ми каза, че е много трудно, тази е много бутикова специалност и е трудно, нали, за по-обикновени хора. И аз реших, че щом е така, значи това ще бъде. И като наинат явно, нали знаете, когато спирате някой прекалено много, той пък наинат си го казва, защо пък да не стана, какво толкова. И смея да кажа, че не съм сбъркала, дори напротив, благодарна съм на този човек, че явно имах нужда да ме насочи някой. Не знаех точно какво и той се оказва в правилния момент да, така, да ми даде стимул
че всичко е възможно. Човек не трябва да се отказва от мечтите си, стига те да не пречат на останалите. Аз винаги така казвам. Нямам нищо против на човек да му се помага, да има контакти, да има гръб, да има каквото и да било, но не да страдат всички останали. Нали, всеки трябва да има, да му се даде шанс, но този шанс трябва да бъде оправдан. И може би има по-умни хора от нас, които могат да кажат, примерно, ти ставаш за това, ти не ставаш, защото ние в стремежа си да бъдем това, което искаме, не знаем дали пък ставаме. Така че има и хора по-умни от нас, като началници, примерно, които могат да го кажат това, за което аз вярвам, че е точно така, за да стигна до тук. И все пак бутикова ли се оказа тази специалност, защото за мен лично пък това е сериозна отговорност и наред със сърцето на човек не са му по-малко важни очите, напротив. Да, за съжаление обаче човек може да живее без очи, но не и без сърце. Нали, това го е доказано. Е доказано. Така е. Но пък очите са прозорец към света, една стара поговорка, нали, няма как без очи. За съжаление, човек в днешно време по-рядко си обръща внимание на очите. Естествено, гледа на сърце да оправи нещо друго, което му е по-важно. И очите остават малко на заден план, но е хубаво поне да намира време един път в годината да си ги проверява. Не е лошо. Ние не сме страшни. Със сигурност, особено пък онези, които следят предаването ни и на страницата ни bnr.bg/София, могат да видят хич. Не е страшна доктор Стоянова, напротив, симпатичен лекар, при това добър специалист. След малко ще поговорим дали зимата, който е най-суровия сезон, е и най-опасен за очите, но преди това да чуем музика. В радиоприемница на Игнажден сме с офталмолога доктор Силвия Стоянова. Говорихме си за мечтите в детството, за сбъднатите мечти, но и стана дума, че зимата като че ли е най-суровия сезон. По какъв начин тази рязка промяна на температурите, от това, че излизаме навън от топло на студено, обратното, пък и на мен лично ми се случва твърде често очите ми да сълзят навън. Как трябва да внимаваме, как трябва да се отнасяме към нашите очи? Как да не попиташ събеседника, когато той е лекар? Ами зимата не е най-любимият ми сезон на мен. На много хора да, но например скиорите. Така. Как да си предпазвам очите по време на студения сезон? Ами, вижте сега. Ние нямаме този шанс да има сняг много дълго време, където да носите слънчеви очила специално, нали, за сняг, както са скиорите. Но пък това сълзене има резон в това, че когато излезеш навън, самия нос слъзен канал, където преминават сълзите, се стеснява от студа и не може да поеме това количество сълзи, което произвежда слъзната жлеза. И оттам се получава едно изливане на сълзи и сълзене, което дразни, разбира се, особено ако една жена е гримирана. Нали, не е много приятно да се попива непрекъснато. Характерно е повече за възрастните хора, тъй като самата кожа, аз на моите пациенти им казвам, ми ЕГН, нали, смисъл, нормално е, имаш бръчки, кожата се отпуска и не може да поеме това количество сълзи в този студен период от годината. При младите хора е свързано с алергична реакция при някои. Примерно на мен ми се случи, аз не вярвах, че може, но да, миналата година, на стари години вече почти. Е, стари, стари, представям се от хората, нали, истински старите хора, как биха се почувствали. Да, в кавички. Алергия към студа. Да, случва се. Нормално е, докато е по-студеничко, да има повече обилно сълзене. Същевременно обаче човек усеща и сухота и парене, което, нали, е парадокса в цялата работа. Има изкуствени сълзи и хубаво да се капат. Независимо, че ви сълзат очите, е добре да си капате. В затворени помещения, особено като се приберете, сухия въздух изсушава и е хубаво да ги ползвате по няколко пъти на ден. Те са допълнително средство за допълнителен сълзен филм,
това не е лекарство, така че не се притеснявайте. Отделно сега навлезе отскоро лазер за сухото око. Ние вече го изпробвахме в болницата и доста ефективен. Правят се 1-3 процедури всеки месец, като действието му е 1-2 години. Това е индивидуално. И става за 5 минути, няма и толкова. Тоест, какви оплаквания трябва да имаме, за да дойдем сухота, при вас? Значи самите пациенти си знаят, че си имат сухи очи и искат да не капат непрекъснато капки, защото в крайна сметка това става в един момент и досадно. И човек търси някакво решение. Има сух синдром, който е по-разпространен сред женския пол. И той е всеобщ на жлезите с вътрешна секреция. И жените в менопаузата страдат много повече от този синдром на сухото око. И разбира се, има начин, могат да опитат, все пак панацея в този живот няма, нали? Но пък когато можеш да подобриш състоянието на пациента и той да избегне дискомфорта от сухотата, разбира се, смятам, че трябва да опита и се радвам, че има това нещо, което можем да предложим на хората. Медицината напредва, да. Технологиите също, така че ако това е добро решение, защо пък човек да не опита, дано и самата процедура да е достъпна, да, за достъпна хората. Да, е. Абсолютно е достъпна. При един преглед се установява, има начин как да се види с тест за сухо око и вече пациента, ако има съмнение, ние му го препоръчваме и вече го насочваме. Понеже споменахте капките, да, трябва ли да се сменят различни видове капки или ако се почувстваме, че ни е комфортно с дадена марка капки, можем да продължим с тях и да си караме така? Може да продължите, няма. Тук вече става дума за финансовата гледна точка, защото тя е в различен диапазон и спрямо индивидуалните финансови нужди на пациента, той може да си вземе съответните капки. Така че ако пък се чудит какви, ние може винаги да му препоръчаме. Те са много на пазара. Да, добре е, че все пак така даваме отговор, защото някои се чудят дали няма да привикнем към едни капки, не, дали няма да привикнем към други, но към случай става въпрос. Към изкуствени сълзи няма как да привикнеме. Но пък, може би, трябва да съблюдаваме това, че едномесечният срок трябва да се спазва. Ами, те капките обикновено са за един месец. Свършват бързичко. Така че няма как да някой се замисляме на това. Някой да оцели окото, друг там му помогнал и общо заето капките са горе-долу 20-30 дни. Стига. Едно шишенце, едно флаконче. Доктор Силвия Стоянова гостува в предаването Радиоприемница. Наред с коледните мечти, коледните желания, това за какво мечтаят децата си, говорим и за полезните неща. Все пак очите са важни по всяко време на годината. След малко продължаваме разговора в студиото. В Радиоприемница на Игнаш ден ни гостува доктор Силвия Стоянова, специалист очни болести. Говорим си освен за хубавите предколедни неща, които ни очакват, и за това как да сме полезни на себе си и на очите си. Стана дума за това как можем да решим проблема с сухотата в очите. Аз пък много често също съм се изкушавала, още не съм стигнала до там, може би не съм намерила време да си направя операция, за да си махна диоптъра или пък някакъв друг вид операции. Сигурно хората също търсят решение да решат свои проблеми с очите. Решават ли категорично тези операции премахването на очилата? Това за премахването на очилата е нещо много хубаво, че го има и че се случва, и много от младите ни пациенти, които искат да си премахнат диоптричната корекция, са много доволни след това, защото нещо, което са носили цял живот, в един момент остават без него и наистина се чувстват пълноценни, защото особено ако спортуват, едни очила доста пречат.
едно поставяне на лещи също е допълнително досадно да го използва човек, но все пак и това е вариант. На някой не им е удобно и така и не се и научават. Аз съм категоричен пример точно за това. Така, но все пак има някаква възрастова граница за това премахване на диоптер. И тя горе-долу е 40 години, около 40 години, защото след това започва старческото далекогледство и поставянето на очила за близо, което вече е друг етап от периода на човека. Най-честите ни операции всъщност са тези за премахване на старческото преде или катарактата на нашия език. Обикновено хората се питат дали зимния период, съм сигурна, че това ги вълнува много от пациентите, дали случайно зимния период вреди и не е подходящ. Аз и преди съм казвала и пак ще кажа, сезон тук няма значение. Има значение остротата на зрение, дали вече е време за операция. Не се чака да се стопли или да стане пролет-есен, не се чака предето да озрее. Съвсем с нови технологии се работи от няколко години, които колкото по-рано се направи една операция, толкова пациента се възстановява по-бързо, още на следващия ден. Разбира се, има случаи, за които се изчаква малко повече, но това са вече много редки случаи. Пациент има някаква заболяване на очите или на предната повърхност на роговицата, за което е нужно повече време след лазер да се възстановява зрението, но това са редки случаи. Винаги е важно и ние го правим да обясним на пациента преди операция какво да очаква, горе-долу колко време ще му отнема, видовете импланти, които са важни, дава им се паспорт винаги след това на този имплант, който се поставя, за да знаят за какво те ще виждат от тук насетне. Много сериозни са тия неща. Колегите в редакцията си говорихме, че сега е сезона на коледните партита и даже тези, които обикновено не слагат грим, се изкушават да подчертаят окото, например, за да изглеждат по-добре, за да им стане още по-празнично настроението. Какво можем да кажем на тези дами, които ще използват грим, пък и какво е отношението ви за към изкуствените мигли? Много са модерни напоследък. Ами, ние точно лекарите не може да кажем, че нали, сега хора не слагат, особено на младите момичета, не слагат изкуствени мигли, може да ви влезе лепил в окото. Да, аз съм имала такива пациенти, на които има остатъчно лепило на повърхността на роговицата и това няма как да го махне. Тоест трябва в операционната, в стерилни условия да премахна повърхностния слой на роговицата. Това е изключително болезнено. В повечето случаи съм оставила, за да видя аз как ще процедира. Доста време им трябва да се махне това лепило. Колкото мога го отстранявам на момента. Но това е дефект, който не се знае какво би донесло като инфекция в окото. Човека, който ги поставя тези мигли, трябва да е изключително натис с това, да е професионалист, защото в днешно време всеки едва ли не може да си слага мигли и всеки да слага мигли, не е така. Все едно всеки да ви оперира и това не е така. Така че трябва да внимаваме с разкласителните процедури. Да, по-скоро жените, дамите си слагат лещи с цветен ирис, така да бъдат сини, зелени. Има и тази мода. Интересно се получава на партито. Ами, да зависи, не знам. Аз имах цветни лещи, но не съм ги сложила още. Въздържам се, дори надали би го направила. По-скоро ще ги подаря на някой, ако иска да си сложи за партито цветни лещи. Аз не съм привържен. Аз съм зелени очи, така че със сигурност няма да ги променя. Харесвам си ги. Да. Доктор Силвия Стоянова, специалист очни болести, гостувала в предаването Радиоприемница на Игнажден. За какво мечтае тя по Коледа? Ще бъде ли на работа и на разположение, както казват лекарите? Ще разберем след минути в предаването. Радиоприемница.
Вървим към финала на днешната радиоприемница. На Игнажда ни гостува лекар доктор Силвия Стоянова, специалист от очни болести. Стана дума, че тази седмица в предаването ни гостуват най-различни хора с най-различни професии, обикновено такива, които няма да бъдат вкъщи по празниците. Вие ще бъдете ли по празниците вкъщи? Ами, за мое щастие, само да не ми завидят колегите, да. Да, сменят графика. Може би за първа година. За първа година от много време. За първа, да, но знаете ли, много е важно да има колегиалност между лекарите, защото празниците са много, всички повечето имат семейства, някои са от провинцията, искат да си вкъщи и общо взето за лекар празник няма. Винаги е на штрек, защото независимо дали си вкъщи или си на разположение, винаги мислиш нещо, не дай си Боже, че ще стане. Имате близки, нали? Общо взето лекарът си е на штрек и дори вкъщи. Но разположението е нещо, което всеки един от нас дава по празници. Може да бъде викнат във всеки час от денонощието. Да, може да не сме като по-големите специалности, където наистина е много по-тежко. Особено да говорим за реанимация, където си изкарват хората празниците там. И, какви случаи има по празниците на тези при вас? Колеги? Ами има много, много травми, примерно, които се случват от пиратки също, катастрофи, от снежни топки. Общо взето, окото е доста хем издръжлив орган, хем доста, доста така чувствителен. И трябва да сме внимателни. И трябва да си ги пазите очите. Изобщо всичко човек трябва да се пази по празници. Не е хубаво както за пациент, така и за нас да си изкарваме празниците, нали, в операционна болница, но се случва, случва се, разбира се, няма как. Това ни е професията. Да ви кажа, дали ни тежи за мен, когато човек си обича професията, не му тежи нищо. На мен също не ми тежи. Дори по някой път човек, когато го прекарва с колегите си празниците, няма лошо. Що да е лошо? Ние си обичаме професията. Когато човек е в свобода и ни си обича професията, не му тежи. Сега, разбира се, страда семейството, но пък кой не прави жертви в днешно време? Така е. Интересно какво си казват лекарите при отиване, когато си отива старата година, когато настъпва новата, а пък те са на работа. На мен лично винаги някакси тези хора са стояли в страни, никой не се интересува какво правят те, за техните усилия. Какво си казвате, когато настъпва новата година и примерно няма тежък случай и не сте в операционната? Ами, аз си казвам да сме по-здрави, по-добри, по-толерантни и съм благодарна за изминалата година. Благодаря на всички, които са ми помагали, които са били с мен в трудните моменти, на хората, които мога да разчитам, а вярвайте, те по принцип не са много хората, на които може да се разчита. И съм благодарна на всеки един ден, в който мога да упражнявам тази професия, че съм здрава и че съм тук. И че успявате да помогнете на хората, защото лекарят, да, лекарят на практика е един от най-важните в живота ни и да можеш да разчиташ на добър професионалист, това наистина си е богатство. Аз ви желая светли празници на вас, на вашите колеги, да, и Боже, благодарим, че ви има такива. И се надявам следващата година отново да ни гостувате тук с интересни неща, с открития в медицината, с нова апаратура и да имате възможност вие да развивате вашата професия. Благодаря за това гостуване. Да, и аз благодаря. Такъв е финала на днешната радиоприемница. Утре, като съвсем пред празника, ще си говорим за традициите, за това, което ни очаква на Бъдни вечер, на Коледа. Ще ни гостува Нели Милушева, която пък разбира много от традиции обреди, която е етнолог по професия, така че наистина ще ни бъде още по-празнично и в утрешния ден. Хубав ден от екипа ни!